Здравейте отново на всички, добре дошли. За тези, които не ме познават, аз съм Красимир Карамаринов, за тези, които вече ме следват, добре дошли. Днес исках да поговорим за един, така да го кажем, належащ проблем, свързан с младите и тази война по пътищата, където се води. Исках да кажа 2-3 думи, защото съм малко или много съпричастен все пак. Аз хода по този път и като млад човек, лицензиран за автомобилните спортове, исках да изкажа 2-3 думи. Накратко, държавата се опитва по някакъв начин да контролира тези неща. Добре де, обаче, ето примерно като мене, хора, които искат да се занимават професионално или хора просто, които искат да си направят кефа. Какво направи държавата, че да ни спре да се трепаме по улиците? Ами, лично според мен начинът не е точно глоби. Не е насякъде да има радари, да има патрулки, крещи се в храстите, въпреки че не се позволява обаче България. Толкова ли много искаме, казвам го от името на всички състезатели в България, както и на другите млади. Просто искаме да имаме осигурен терен. Най-просто какво ни трябва? Направете ни един плац, дори да е с някаква минимална такса, 5 лева, 10 лева, ама да можеш цял ден там да караш, ходи, върти се, карай, каквото искаш прави, но знаеш, че си на затворено и че не можеш да създадеш опасност на пътищата. Обаче всичко се говори, нали, как да ни спрат, но никой не говори как да ни помогне. Аз лично не смятам, че новите мерки, където са с хиляди глоби да ни налагат, не. Най-простото нещо, което можехте да направите и така ще облегчите много неща, е просто да ни направите места, плацове, писти, вкарайте малко инфраструктура в този спорт. Наистина, моторните спортове в държавата и като цяло, който и да е спорт, е на замиране, но не става само с ограничения. Трябва да се позволи където да има обособените места за това, както има по Европа, както дори в най-просто в Гърция имат си хубава писта, както е в Белгия, както е в Италия, както е в Германия. Дори да не е нещо, кой знае колко пари да се налеят в него, не. Просто ни направете място, където да се забавляваме, да си правиме сбирки и просто да не сме пречка на обществото. Затова ще гледаме по новините как хората ще продължават да си правят каквото искат. Беззаконието няма да го коментираме. Но докато нямаме места, където да си правиме това, което обичаме, това, което ни идва отвътре, ще продължават тези трепаници по улиците. Затова надявам се някой ден да има малко възмездие за нас, да ни направят едни хубави места, където да може да се забавляваме както ние искаме. И нещата да се укрутат, дори да е с цел подпомагане на държавата, дори тия неща да са държавни или частни, но да има някакъв данък, но да има места за нас, където всеки, който се мисли за състезател, да отиде, да пробва, да си види грешките, дори може да се направи нещо специално с състезателите на България, да дадат някакви времена и вече оттам нататък тези, които се мислят за големите шофьори, да отидат, да застанат на писта и да покажат те дали могат да карат или не и там да се тренират, а не по улиците. Защото пистата е мястото там, където трябва да раздаваме газ, там където трябва да си покажем уменията, а не на улицата, където първо застрашаваме чуждите животи, оставете ни нас. Ние ако искаме да се трепаме, ще се трепаме, ама поне нека да оставим другите живи, да е. Надявам се да съм бил достатъчно ясен, надявам се да има все пак някаква светлина в тунела за автомобилните състезатели, автомобилните фенове в тая държава. И ще се видим следващия път. Благодаря.